Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Kill It With Fire. Това е играта, в която трябва да убиваме различни видове паяци. Предният път бяхме играли бета версията, в която имаше само две нива. Днес отново минаваме през тях, макар и съвсем мъничко променени, но от следващият път ще имаме съвсем нови, които не сме играли досега. А ако искате още и да довършим тази поредица, възможно най-скоро, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако не знаете, имаме промокодове в OZONBG, така че ако искате отстъпки, може да ги използвате. HEX и HEXPC. А сега, приятно гледане! Хвана ли си рапанче? Абе, монстър е. Ей, морски! Да, бе. Ало! Чувам от време на време на споделения, тя е забил като куче. По-бързо, че хъби 4G-то е. То така или не, че ще го изхъбиш? Така... Първи контакт. Събота, 21-ви. О, да! Уууу! Мале, доста да се постарали. Баш, че има някоя гъде. Така, пише ми да взема вазата. И... Окей, това май не трябваше да става. Паячко, здравей! Така, виж, той е като теб. Виж, монстър, това си ти. И бъдещата ти жена. А, чак, аз няма бърдам в момента. Какво? Там брада, бе, виж. Чакай. Не ти зарежда камерата. Смятай колко си грозен. Ми, айде, няма ме ли още бяла пет днях. И това ще ти е детето, и това ще излезе от тебе и жена ти. Красиво. Красиво, да. Насам не мога да ходя, добре. Опаля. Ууу, тази стая. А, виж каква е бубата! Чакай, чакай, чакай. Изглежда по-готино от преди май. Абсолютно същото изглежда. Кое трябва да взема? А, и това трябва да взема, така. Не, това, другото. Това е, това е. Така, трябва да убием паяк, окей. Да си вземем нещо. Удари! Къде има паяк? Ето как го чух да лази. Ние натрупахме опит миналия път с убийствата. За да отключа това ми трябва две убийства. Паячко! Добре, чувам го, обаче... Брат, къде бе? Ето го! Пляс! Добре бе! Ще взема саксия. Не го уцелих. Ай, готово. Така, след което трябва да отворим килера. Така, сложихме го да се отключва. Аз чувам друг паяк през това време. Взимам си джойстика да си цъкам на... Оу, тук имаме нещо. Не ми казва, че бошко ми си е купил лаптоп с трошена камера. Не. Що не, защо не се отваря, what the fuck? Не знам, явно. Е, нема да ме гледаш. Взех нещо. Сега тъма има възможност за фейскам и честито вече няма. Хора. Е, виж какво Wi-Fi има. Нека мога тела. Тук някъде се чува паяк. Стария телевизор. Това чупене няма. Аз съседа. Къде съседа, бе? О, what? Съседа на картината. О, моля! What? Смятай. Чакай тогава да си сложа си шителите очила, докато тук няма да ти се показва. Бобките, смяната. Айде бе, тако тя не мога да излезе, брат. Нещо сериозно се е заклещила. Давай по-бързо, че ще ми свърши нета. Няма бе. Как няма бе, брат, използвам съм вече половината. Така... А! От тука изпадна нещо. Добре, всички ку... Ей! Ей! Паяк! Чупи картината. Не, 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 здравей, здравей, здравей! Бъгне! Знам. Проблем. Заклещих се във вратата. Ох. Ужас.
Така, паяка излезе. Това не мога да го отворя, трябва да убия 4 паяка. Олеле. Още два те останаха или три даже. А, чакай няколко. Чакай, чувам го! Един или два убий. Ето, ето, ето. Айде го, отрепи. Плас! Браво. Чакай, как мърда още? Явно, тя се поздрави с разглавница, не съм виждал някой да бил боболечка. Нали? Аз съм първият човек. Моля свира на пианото поне. Не. По-скоро ли ни джапанг? А защо има снимки на толкова различни хора в тая къща? А, паяк! Не, това ба не му влезе вътре. Не, пропуснах под дивана е! Абе, с това нещо не мога да ги смущавам. Аз знам, че е под дивана. Ето го, ето го, ето го, ето го. Пляс! Абе, те, защо са... Преди бяха на един удар, са си направили трудно. Направили се играта по-трудна? Добре. С телевизора, брат, ца, ако целеш, сблъсък от телевизор, не знам. И то от старите. Аз не мога целя, то не виждам. Виж през... Ааа! Къде отиде? Картината е, бе, човек. Те, ето ги два! Аре. Добре, убей го с възглавница, по-скоро го оцелих веднъж. Не съм сигурен, че възглавницата ще причини толкова щети. Брат, три пъти! Удари го и с... Не, мисля, че удари и два пъти различни. Не знам, къде отиде, бе? Той изчезна. Под дивана е. Чай, това мога да го отворя. Чувам го. Под дивана е. Моля, счупя лампата. Лад, това минава през лампата. Това е таванен вентилатор. Да, не, също подарък, ооо! Апгрейд! Протеинов шейк! Къде ми е тоя шейк? Е, да, ти шейк. Няма го. Промени ли са нещата? Преди такива неща не си спомням да имаше. Още го чувам. Аз. Единствено знам, че е тук картечница. Не мога да видя какво има под дивана. Всъщност тя мога да клекна. Тук още ще е лесно, ако можеш да хвърлиш нещо отдолу и да го изгониш. Ми, ако имах огъня или нещо друго... Ще попадеш цялото кресло. Не. Така. Може да... А! Пише ми да взема някакъв да спрей от банята. Трябва... Ама трябва да убия още един паяк. Пише един от ачивментите, трябва да убиеш един от паяците с... такова, с книга. С книга? Уууу, аз това го забравих. Чакай, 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 чакай. Ето! Само трябва да изкараме паяк сега. Някъде тука? Паяк? Паяк? Аре бе! Някъде средния рафт миналия път имаш. Така... Моите... Няма. А! Чук някъде! Излезе! Под дивана излезе. Язвам за всеки случай една, че... Ето го, ето го, ето го! Ето го! Ама! Брат, те влизат под... Те влизат под дивана и живеят там! Не, не! Крива. Оцелих го! Айде още един път. Къде? Айде, айде. При пианото, при пианото. Вземи една книга, човек. А! Стой, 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 стой. Добре, убих го, браво. Айде. Браво. Браво. Това го минах като ачивмент. Find more firepower. Трябва ми това да го отворя. А, навън са спряли тези да се друсат. Окей. Okay. Я да видим тук. А, ето един. Така. Направо с колоната. Брат, не го оцелих. С растението? Клас? С растение. Ми не знам. Да го убием по хубав начин. Убих го. Също той само умря. Така, отваряме това. И трябва с той нещо. Всъщност това чимпаната ми е само да го взема. Ето го. Mm-hmm. Така. Това го помним от миналия път. Сега трябва да си отворя ето това. Давай. Отваряме и какво ще има вътре? Паяче. Бял паяче. Револвер. Добре. Револвера. И? Искам да ги цапнеш тежко. Трябва да запаля 20 неща. Да, това го помним. Така. Само трябва да бъдем внимателни. Радиатор. Защо не? Спали камината. Ще запалим телевизора. О, о! Гали, брат. Е, така поправяха... Ако имаш някакъв ефект, така някой телевизор ще е супер. Ама някой няма ще си купа, защото ще му причи да гледам. Ай! Виж ги, те паяците се запалиха. Запали прането. Стой, тук има още. Ето един паяк. А, знай какво. Как ли ще мирише запалена паста за зъби?
като запазена паста за зъби според мен. Запали правилно. Така, добре, минахме абсолютно всичко. Айде навън сега. Ех, че си жал. А то ми трябва 10 убийства. Добре, няма да мога да изляза. Не забравяй линк в описанието за BG Monster. Няма бе, няма. Той BG Monster от морето се включва, аз няма да му сложа линк, че. 4G2 ценна работа. Ще ти го платя, бе. Няма нужда да го плащаш, не ми трябва просто да не ми свърши. А, изгори сапуна, това ми реши отвратително. Да, знам. Без да презареждаме ми добре. На сега ще запалят цял камин от сапуни пред дума ти. Ще задушиш целият блок, брат. Така, отваряме изхода. Ще... Да, наистина сме готови. И ще сложа целият този сапун в асансьора ви. Така. И ще пусна асансьора да ходи до последния етаж. Чувам някаква котка на лялка, май е застанала на прозореца ми. Па! Някаква котка ме гледа през прозореца. Тя те е харесала, хвърлила ти око. Има комарник, няма да влезе. Откъде знаеш, мога го скъса. Не е мой проблем. Така, целиме се всичко да бъде на 100%. Да, и вече въкапна нещо. Не, нищо не съм. Така, протеинов шейк. Да си го включа или да не си го включвам? Аз какво направи? Включи си го. Аз цъкам. Знаеш кога няма да ти трябва, на по-последните нива да включи, сега не ти трябва. Така, окей. Оставям си го. Започваме второто ниво. А, what? Тук вече има бели. 10 паяка, да, тук имаше бели. Помним го това. Ето го, първия. Те бяха на по-малко. Да, на по-малко, но... Оп! Пали, пали. Пляс! Имахме и някакъв ачивмент, си спомням. За нещо. Да. А, още един дял. Виж картината, приготипи картината. Виж долу най-отляво. Най-отляво го виж. Този ли? Топът е дясно това. А не, виждаме ли това съм аз. Косата дай брадата до някъде. Олеле. Мете съм обаче без брада. Милото монстърче. Пляс! Мастер бедрум. Ае, бах ти тълко, кой е компот? Аааа, пръснах толкова. Компота. А, компот. Аааа, какво беше това? Бейка, да кажеш нещо. Лепило, бих казал. Отключваме тази стая. И... Искам как само да видя... Как един от тези стрес... Аааа, 10 такива трябва убия. Ще го шивам. Ня! Ми то това е бил най-лесният начин, често казано. Като видиш картина и я шибни. Трябва да щупиш таквото, виж, вече си щупил една. Удари отгоре. Удари так, отгоре, бе. Какво? Удари отгоре. Как отгоре, бе? Така? Постави полица. Не, постави полица. Ето. И я шибни с нещо. Е, с какво аз освен да я простарям с друго, не се сещам. Ми направи го и това. Той има стъкло, бе. What? Ето, 2 от 10. Добре. Ай, така, перфектно. Точно това ти казвам да направиш. Не, това го сте. Хубавия монстър замина. Ето ти фотоапарат. Иш. Чакай, ще му штракнем една снимка. Штрак! А, така за университет. Така, чакай, имаме тук да се попая си. Виж тази снимката на рафтовете е нещо, което. Коя на рафтовете, бе? На рафтовете, бе. Пляс! Готово. Искам да видя какво ще стане, като имаш телевизора. Ка? Стой. Телевизора. Телевизора. Ня! Е, искаме така. Нищо, той е железен, брат. Стой са. Power up. Трябва да намеря 5 батерии. Трябва да отворя това нещо. Давай. За което ключ нямам идея къде мога да намеря. Тук няма нищо. Няма нищо. Празнина. А! Ето амуници. Това. Чух паяк, още амуници. Черен паяк отдолу. А, имаш и тук рамачо, с който може да вземеш да ги повличаш. Пляс! Има дъвки, искаш ли? Беги! Подпали го, бе! Пляс! Готово. Така. Тук видях ключ. Щупи фрагменти, ма. Чупи такива. Чупя.
Ама на тази железа, бе! Ужас! Отзад имаш още. Пляс! Да, дядо Боже. Това тук. Пляс! И още две трябва да щупя. Отзад имаше нещо още. А за това къде е ключа? Удри! Я да влезем в банята. Аз така се забили. Електрическа, дай ще изчеткам задника с нея. Тя двете четки изглеждат идентични, къде знае кой на коя е. Да, аз много мразя еднакви четки, защото се бъркам и... А, листерин. Листерин, айде гълтай. Така. Айде аспирин. Нищо... Тук някъде помни, че имаше паяк, ама те май са променили ярата са. Няма да са винаги да имаме също място. Е, да, да, пуснали са всички нива, така че имаме доста за довършване. Тук в туалетната няма нищо. Това е пастата за зъби. Чакай. Това къде го изтрива. Брат, тук няма абсолютно нищо, бе. Четката за зъби се в туалетната. Айде. Знаеш къде е проблема? А. What? А тя тази четка, гледай колко голяма, бе, брат. Брат, това му си измия... Аз ти казах за газа. Гледай. То затова са идентични. И то това е много четката. 10 паяка, това можем да го отключим. Пляс. Трябва да намеря ключа за... О, зелен екран. Също част толкова твоя. Да. Обаче това преди го нямаше. Компютъра ти падна между другото. Ми нека пада. Джойс, Чермен, Спайдърмен! Спайдърмен, настръхнах! Открихме паяка, с който можем да се превърнем в Спайдърмен! Къде отиде, бе? Брат, сега абсолютно съм сигурен, че няма да стане нищо. Чакай, имам да чупя, чакай. Чипс! Чупи като да. С чипса мога да ги привличам. Те бяха за привличане. Да. А тук има някакви... А това е паяк! Паяк, паяк! Що не ги убиваш? Чакай, защото искам да пусна чипсче. После. Ето не ме полази! Айде, айде. Така. Това PlayStation е добре, какво? Не, това е джойстик. Не, другото добре. Не знам. Така, отново листерин. Колко листерин има тя, бе? Тя за цяло година се съсъсва. А, хвърлих едно без искам! Няма. Чай, моля се го изям. Да не го види някой паяк. А, ключа! Чакай, бързо! Бързо. Това е един от ачивментите. Кой ти е дал пари, за да ходиш да му разрутиш къщата между другото? Не знам. Така, тук какво... Айде... Батко, тежката артилерия. Влиза тежко. Не бих го, ти си го френ. Добре, добре, това беше добре. Всички наведнъж. Всички наведнъж. Не. А, после ще включа в тази стая, нали имаше такова усилвател. Да ги накарам да излязат. Абсолютно съм сигурен, че ги отблъсква. Така, аз обаче, за да го... Дабл кил, трябва да убия... Ай, лесно, с компата е много лесно. Да, само трябва да хвърля. Ти можеш да го направиш веднага, ама ти си идиот. Елате да ядете, бе! Не забрави, има нещупени снимки. Расе, ти май... Деца мои? Къде са чунки, как щукат? Защо има светофар? Така? Това си го спомням. Кога е? А! Ето яш. Той е порасна, изяде го и порасна. Бах ти гадния паяк, добре, това е отключено. Е, тука ще мога да ги дабл килна. Но ми трябват 5 батерии. Брат, къде ще намеря 5 батерии? Трябва да чупи нещо. Чупи снимките. Така, чупим... Последната. Айде, последна. Е, няма чупи. А, ето я другата батерия. Чист. Това бъгна. Така. Готово. Айде. Компютър от 91-а. Разбира се. Компютър от 60-те. Сега тук имаше някаква тайна книга за дърпане. Е, та ли беше? Не, друга е. Синята. А. А, ето я! Да. Ей, ти помниш, бе? И така. Трябва мина още един обжектив. Подарък. О! Това Омега ли беше? Да, Омега. Омега нещо си. Така, зареждаме.
Флашка, машка. Това не знам какво е. Това е... късетофон, не чак. Какво? Абе... Трябва да отключа всичките... Трябва да намеря още една батерия първо, за да ми се отключи това. И... още една батерия? Ай, от тази Nokia не може да ги извадя тия батерии. Верно, не може. А в тази флашка какво ли има? Дай да проверим. Ай тук ги. Всички знам какво има, не дай да питаш. Имаш помпа да се... Дай с помпа. Дабл кил. Айде дабл кил, браво! Така. Минахме го и това. Какво остана? Всичко минахме. Браво, ние сме богове. Отваряме сейфа. И... за този чалендж имаме shotgun kills. Ми ще ги направим. О, пачки, пушотачки и динамит. Уууу, C4. Така, okay, пускаме това. Окей, сега обаче мисля да те оставям. Стой две минути! И не да ми казва, please don't destroy me. Така, включваме го. Остана бе. Хвърляме ядене. Ракета ли излита до вас? А то трябваше с shotgun ли бе? Е, не цепни ги, бе. Пляс! Easy peasy. Пляс! А, това много бавно презарежда обаче. Няма да намериш де са това, ако не си бъде. Нали? Те половината изгоряха, бе, брат. Ти направи пожар. Много бавно се убива. Пляс! 6! Аз съм сигурен, че това направи да се върчи на хората. Не ги се ли повърши. А защо се запалиха? Те изгоряха половината, брат. Не мога. Виж! Давай, давай. Мисля. Искаш всичко. Ето, чакай. Ето, малко в пожари, всичко ще умре. Защо пожара не изгасна? Не, Васе, може би, защото е на кили. Пускам отново. Удари тази музика. Имаме ли 10 паяка? Няма един. 10 паяка. Два. Два. Неоцелен. Не мисля. Брат, аз не мога да вида. Неоцели го. Ай, те са пуснали такива малки, дето... Гри как штука. Не. Не мога. Ето сега ги чакай. Оп. Айде сега това просто ги приемем, бъй брат. Как? Стрелни точно като са мирни като тива. Това правя. А не тива дойдов танк си. Чакай ги на врата. Просто ще е много лесно. Така прас. Нищо елементарно. Боже, господи, два. Айде бързо. 4 секунди. 3, 2, 1. Yes! Направи го. Ух, това беше на косъм. 63 паяка и 6 от 7. Какво не съм направил? 6 от 7? Никой не си направил според. Пиши ми горе 6 от 7. Направил. Батерии. А, батериите. Една не си намерим рол. А, ето бе. Не. А, е Nokia-та всъщност не е батерия. Да. То не ми е задължителна. Ама... ще е хубаво да направя всичко. Поне да знам, че съм го направил. А! Ето я! Всичко е на 100%. Майко, справихме се направо идеално. Ще трябва да се върнеш в първото. Що? Защото не го направим 100% и на чалендж. Е, ще го минем. Следващото ниво, хора, е кухня. Това вече не сме го играли и погледнете още колко имаме. Имаме кухня, някакъв пазар. Това е в Китай или Япония, не знам, имаме магазин. Това е хотел, предполагам, и накрая имаме сейф. Най-накрая излезе цялата версия на тази игра. Та, ако искате да и довършим и размажем и разгледаме какви други видове паяци има, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!